Du vet, jag såg vad det var med Inneska Öster på med din klipp så nu vi har update. Tack. Nu vi har update, ще бъде утре, понеделник. Мисля, поне така чух. И какво ще представлява това? Чакайте да влезе в течовия. Значи, ще има 5 слота и вместо сегашните 2, тук ще бъдат вече. Малко по-наляво ще бъдат 1, 2, 3, ще добавят 4, 5. Чайте да донетим. Донет няма да успеем. Да го направим да раздавим. Така клана стана ужасно. Така, първо искам да ви помоля едно нещо. Моля ви, ако сте събрали 10 от 10 във вашия клан, набързо елате в нашия, за да можем да изфармим тя. Клан честа. Да го нафармим. Защото на тя още 2 части. И ето го. Това е. Вот. А, да, да. Така. Вай фенс, то я вроде. А, вече може. Не само с Фейсбука, супер. На инвайди. То я клан. Да. А! Супер! Вече можем те, които са първи лево, да дойдат в кланове, даже и да са първи лево. А преди беше от трети. Copy deck from Team Real and share to replace. И да, можем да replace. Как смисъл, сега не можем ли? Чакай. На тоя, ете визове. Пасмо. What? What the fuck? Гривият? What? Бе, ще направя една битка. Там две. Не, дайте на мене, бе. Той колко има? Не, няма да ти дам аз. Бе, айде да направим една битка. И ще говорим малко и за новия апдейт. Да, това ще ви кажа, че щял да има и драфт клан батълз. Което не повярвам. Но лавичката, нейнията. Ей, нейния враг идва да я смачка. Сега ще пусним лицарът естествено. Лоп! Не бе брат. Ой, я че е малко. Лап. Ну и то еще ускосил вече. И сега да е.
Ej, to bi šutno skut. Ja se mi kazao i čao.